Днес сме на разходка покрай един замък тук в Холандия. Аз, Йоана, Илия и Дани. И Тиги, но той е сега в колата там. Да, и всички сега пият сокчета. Те са ги изпили, браво на тях. И сникърс! Да, и ето го замъка там отзад, вижда се. Сега леко по леко ще отидем натам, за да го разгледаме. Да. Не е голям замък, а малък е. Но е още замък. Да. Така че ще отидем да го видим. Това тук е парка покрай замъка. Има нещо като канал. Ето там. Да, това тук минава по един мост. Внимателно. Така. И наближаваме замъка. Това е замъка. Сега ще отидем още по-близо. И на това има. Има стари дървета. Най-вероятно от времето, когато се строили замъка. Ето го замъка. Тук сме пред входа, ето са стълбите. Ето. Така, това ще изглежда входа. Така изглежда отпред замъка. Това е един замък в Холандия. Сега отстрани, тук има едно парк с каналчета и езерца. Много цветя. Супер много цветя. Да. Там по-напред има някакви други сгради, нещо като конюшна. Ето ги цветята. Пролетно хубаво време. Тук има едно стеното мост. Замъка целия е отграден от вода. Не бих казал, че е много поддържан и модерен замък. Но, от друга страна, е замък. Включа алармата на колата. Так ще да изключим. Да, сега ще минем тук по един мост. О, не. Пак се включи алармата на колата. Няма, че няма повече да се включва. Да. Може ли едно цвете да взимам? Не е забранено да се къса. Йоана, забранено е там да се слиза. Сега ще отидем към конюшната. Даваме по моста. Тук отзад има нещо каналче или ръкичка. Идвате ли? Да. Айде, Дани, къде си? Дани е зад мен. Не.
Малко замъче, не е много добре поддържано, но пък е хубаво. Аз ще идем до конюшните, доста интересна конюшна. С часовник отпред. Мама днес се няма на работа. Ага. Тази е почивка. Я също. Да. Сега отиваме ето по този път. Ето натам към конюшната. Да я видим. И после се прибираме към колата. Дани, какво правиш ти, бе? Да, какво правиш? Има една интересна сграда. Тук са на белия дом в умален вид. Това предполагаме част от сградището към замка. И сега наближаваме към конюшната. Много интересна конюшна. С часовник отгоре, с големи врати. Може би и коли е имало. Айде, елате всички тук да се снимаме с замъка. Не, така, е така, елате тук зад мен. Ето как изглежда замъка от другата страна. Типичен замък, само че е малко маличък. Но пък е интересен замък.